Здравейте! Днес ще покажа едно от най-яките упражнения за дупе според мен, а това е именно хип тръста. Хип тръста е базово упражнение, но също така то е глут доминант, т.е. натоварва главно глутеуса, т.е. дупето. Но също така имате активация на трицепса, задното бедро, пръстите, дори на еректорите. Сега ще покажа какво ни е нужно за да направим това упражнение. Започваме с хвост. Да, то е ясно. Пейка. И най-важното според мен е този пад. Това упражнение според мен е невъзможно да се прави без пада, тъй като ще си натъртите колкото. Освен пада нещо друго, може ли да се използват, примерно, кърпи? Да, може да използвате нещо мекичко, ако ви е по-удобно, но аз се пробва и лично това е най-удобното според мен. Да. Сега ще ви покажа основните техники за правилното изпълнение на упражнението. Така ще започнем от позицията на краката. Стремяме се краката са в неутрална позиция, т.е. останете да сочат пръстите на краката. Снимайте покажа. Трябва да се въртим. Така, не трябва да се навътре, не трябва да се така или пък така. Трябва да се просто в неутрална позиция. Следващото нещо е къде да легнем на пейката. Някои хора се виждават да лягат така, което не е правилно, защото в случая цялата тежест отива на половището на торса, което може да доведе до доста контузии. Другия вариант, който съм виждала, е това, което не е правилно, защото обхвата на движението е много кратък и натоварваш изцяло квадрицепсите и минимално задното бедро. Според мен, не задното бедро, ще... За мен най-добрият вариант е следния. Слагаме си лактите на 90 градуса. Не знам дали си на 90 градуса, но трябва да съм 90 градуса на пейката и се издърпваме съвсем лекичко. До това положение. Другото нещо, което е важно е колко далече сме от пейка. Правила съм го в този вариант. Да съм малко по-далече от пейката. В този вариант... Краката или половището? Краката или половището? Когато краката са по-далече от пейката, не го направиш право. Така. Натоварваш изцяло задното бедро и глутеуса. Което е окей, но по-добрият вариант е да сте малко по-близо от пейката. Ето така. Защото в този случай имате по-дълбок обхват на движение. Натоварвате също така квадрицепса, но заради дълбок обхват на движение се натоварва на глутеуса, което е по-добрият. Не, покажи ги те неща. Ще го направя без хвост. Така, първият вариант е това. А ръце? Да. Държи си. Държи си въображаемия лост. Добре. И втори вариант, който е по-добър според мен, е следва. Следващото нещо е позицията на главата. Може да е в неутрална позиция, т.е. това, което е в момента. Или да гледате надолу, мисля, че аз даже предпочитам втората позиция. Не съм се много замислял, но да го правя по-често с този вариант. Т.е. да гледате надолу. Или неутрална позиция. Неутрална и пак гледаш надолу. Мисля, че никога не си го правя с неутрална позиция, но нищо как е. Окей, целта е главата да не ви е нагоре, защото това е доста неудобна позиция за нашия стълб. Следващата стъпка е как да си сложим лоста. Аз вече съм си приготвила моя лост и в моят случай аз съм късметлийка, защото в нашия фитнес имаме големи дискове. И е лесно да си придърпам лоста сама. Така си взема само пада. Така. Слагам си пада. Ставам вода. Бавам в позицията на туловището, къде да легнем на пейката. Пускам на краката, неутрална, по-близо до пейката. Добре. Така се придървам лоста, в случая при мен е лесно. Ако във вашия фитнес дисковете са малки, ще трябва да молите някой за помощ. Т.е. да ви сложи лоста. Да ви помогне с лоста. Да ви помогне с лоста. Да не слагаме лоста. След като вече сте си
сложили лозда, вече сте го сложили в тялото и сте готови за изпълнението на упражнението, не забравяйте за позицията на раменете и позицията на краката, т.е. натурална позиция на краката. Т.е. коленете сочат пръстите на краката. Сега ще ви кажа един трик, който аз използвам, за да не ми се отлепват краката от пода и да не ми се въртат. Това е да се стремя да сбутвам изцяло петите. Сега ще ви го демонстрирам. В момента, във върховата точка на движението, се стремя да стискам максимално тупето. Тази позиция на тялото се нарича Posterior Tilt. Сега ще ви покажа. Така, това е натуралната позиция на тялото. Това е Posterior Tilt. Натурална позиция на тялото. Добре. Posterior Tilt. Anterior Tilt. Когато сме в Posterior Tilt, максимално сядаме до петно и това подпомага за натоварването на трапеза. Какво друго мога да ви кажа? Това е, че има два варианта на тип тръста. Единият се нарича Dead Stop. Това мога да ви го покажа. Да, я го покажи най-добре. Кой е Dead Stop вариант? Другия вариант се нарича продължително натоварване и това е вариантът, който аз практикувам и ще ви го покажа след малко, когато направя работните си серии. За сега това е, което имам да ви кажа за хип тръста и ще се видим след малко. Окей. Поредица, която ще се нарича Grow Your Butt. Каква е целта? Целта на тази поредица ще бъде да ви покажа най-добрите упражнения за дупе според мен и да ви кажа как да го изградите. Нещо важно, което искам да ви кажа е, че много често Instagram клиповете ви карат да вярвате, че дупето може да бъде изградено само от ритници или само от някакво други упражнения с ласти, които може да правите дори вкъщи. Сигурно ще ви разочаровам, като ви кажа, че за да изградите мечтаното тупе, ви трябва повече от 4 месеца. Може би ще ви отнеме и година. За да оформите хубаво тело, трябва да качите мускул. А когато качвате с мускул, успоредно с това върви и качването на мазнини. Факт е, че за да качите мускул, трябва да бъдете в калориен излишък. Второто нещо, което трябва да разберете, е, че за да изграждате мускул, трябва да тренирате с тежко. И е хубаво да научите някои от движенията, някои от основните движения, като клекът, мъртва тяга, сумо тяга, румънска тяга и хип тръст. Защото именно тези упражнения водят до по-голяма хипертрофия. Също така е хубаво да тренирате и с достатъчна честота. Третото нещо, което трябва да разберете, е, че ако искате да изграждате мускул, трябва да бъдете в калориен излишък, т.е. трябва да ядете повече. Много момичета прекарват дълго време в гладуване и в опитите да направят дупето мечта. Също така ми е направило впечатление, че на момичетата им е втълпено, че ако искат да изглеждат добре, трябва да дадат по-малко, т.е. трябва да бъдат в дефицит. Ако това нещо продължи твърде дълго, то може да доведе до проблеми като хранително разстройство, като забавяне на метаболизма и много други. Разберете, че ако искате да изградите мускул, трябва да бъдете в калориен излишък. На тялото му трябва гориво, за да прогресирате в залата. Нали знаете, че за да се движи една кола и трябва гориво, също се отнася и за вас. Следващото нещо. Не тренирайте с едни и същи тежести. Старайте се да прогресирате с всяка една тренировка, но не за сметка на правилното изпълнение на упражнението. Тук
Instagram клиповете и ритниците могат да бъдат от голяма помощ, но ако ги използвате като второстепенни упражнения, т.е. на края на тренировката. Също така е хубаво да използвате кейбъл машин или резистент бенс. И за финал, имайте търпение, защото този процес изисква много време. Това беше първият клип от поредицата Grow Your Butt. Надявам се да ви е харесал и да бъде от помощ за някой от вас. Ако имате въпроси, моля, напишете ги в коментарите. Също така абонирайте се за канала и харесайте клипа. Ще се видим следващия път!